Сега, ако не се затруднявам, би ли ме разкопчал с зъби и да го направим на масата? Защо започвате да правите? Как се надуси сам? Гаси? Гърдя се. Никъде няма да ходя. И са? Вау, скъпа беше фантастично. При? Нали обслужваше сватба? Да, очевидно. Аз съм виновна. Конкурсни. Много съжалява, При. Инструкторката ми по йога. Безплатните това да ги...